По-хубаво си надера гърба, отколкото се надера колена. Така че тръгнах по дупе гръб и по едно време се заиграх, обаче усетих, че по най-хубавата част е сутринта, като станеш, хубаво време, чуваш вълничките, виждаш морето, виждаш една прекрасна природа. Типичните неща, проституция, наркотици. Нормалното за реалите. Почваме надкаст от острова с пореден интересен гост, който, както голяма част от предните, всъщност си даде гривната и е тук по свое собствено желание. На гости ни е, както аз го нареках в BTV, Татко Торнадо. Иван Саколички, Татко Торнадо, не са мама Ураган и Татко Торнадо, ти спаси мама Ураган. Добре си ни дошъл. Добре си ни дошъл, как си? Не си, че ме поканихте, супер съм. Сега като го изгледа цялото, преживя ли го втори път? Определено. Определено е много различно да го гледаш отстрани и все едно се случва преди една година и си го преживях втори път и то заедно с децата ми да го гледам, определено имаше тръпка. По-интересно ли ти беше по телевизията, отколкото на площ? Не, много по-интересно е на живо. Изобщо, нали, телевизията няма как да хване за 2 часа, 3 часа да хванеш, нали, емоцията, усещането, схемите, нали, потенциалните схеми, истинските схеми, спекулациите, мнителността, която се случва, тъй като не знаеш какво се случва. И няма как да го захване това, така че определено е брано, но пък са хванали много готини моменти от това, което ни се случваше там. Няма манипулация, предполагам. Същото е горе-долу, каквото се излучва, каквото се случваше. Е. Поне от моя гледна точка няма манипулация. Това, което аз помня по начина, по който се случваше, си го предават по начина, по който се стекаха обстоятелствата. Тази гривна, от кой открадна? Тази гривна я откраднах. Нека кажем, че това ми е подарък от Грозда, него си го паза още. Тъй като тя малко преживя, че съм ми дал гривната още на следващия ден, след като тя ми я подари. Насоли ли те, като те видя? Да, това е беше. Моята гривна. И аз викам, така се получи. Това е играта. Добре, защо даде гривната? Усетих го като добър момент да напусна играта. Комбинация от неща, които логически гледайки назад, много лесно сега може да ги изговоря, тогава просто го усетих като правилния момент. Исках да дам със сигурно шанс на Марина, като силен играч, който не е успял още да спечели нито една игра и тя да има шанс да спечели. Егоистично погледнато го видях също като добър момент да излезе от играта. Дърпаше си ме нещо към вкъщи и като се прибрах, разбрах, че е имало нужда да се прибера. Някой път интуицията е нещо, което не можеш да обясниш с думи, но се прибрах в много добър момент. Така че аз съм доволен по начина, по който излезнах и кога излезнах. Вчера разбрахме от сами за бизнес да. проблема, в който той ми е правил някакви вудо магии тук да излизам. То твоето отпадане, верно, малко така си изглеждаш отстрани. Много неща се случиха по такъв начин, по който трябва да се случат, за да отпаднеш, като процента за тях е много минимален. Много интересно се стекаха. Наистина сега като го гледам всичко това, което се случи в рамките на един ден, от игрите на глада, игрите за храната, после шериф, да избере нас, да отпаднем. Всичките тези неща толкова бързо се случиха, нали, като ги гледаш по телевизията със сигурност, но се напаснаха по начин, по който трябваше да се случи. Да се падне тази игра. Която вие не се седихте да играете заедно, но имаше начин. Вчера го разконспирирах. Вчера казахме вариант, в който можеше наистина да играете двамата, с времето особено. Тази игра е единствената игра, може би, на където се издразних. Нали, може би от себе си най-вече, от това, че не се сетих да го направя. При мен фикс идеята беше, искам да съм колкото се може по-близо до тези 3 минути и 26 секунди. Наистина бях близо. Ти беше на една секунда. За съжаление беше една секунда отвъд. Даже само каза, ако просто по-силно беше натиснал бъзъра, ще спечеля. За милисекунди реално деляха от това да е 3 минути 26 и нещо. Остава ли ти някакво горчиво чувство за съжаление точно за тази секунда? Не, аз не ги виждам по този начин нещата. Нещата се случват, нали, добри или лоши, те се случват, вече от теб зависи как реагираш на тях. Аз реагирах по най-готния начин, така се е случило. Печалбата си е чиста. Човек, който спечели, си я спечели абсолютно достойно, така че нямам някакви чувства, които се дразна. Просто се издразних на момента, че що не се сетих. Това е. Добре, айде да почнем от там. Четворката, ти си първия напуснал четворката.
Какво вие горе-долу сами вчера каза, че той ви е посъветвал да влизате или нещо такова. Той сами каза, че ти си му най-близкия като приятел. Че най-много с теб си общува. Да. Ти до каква степен познаваш другите трима от четворката? Със Сами определено сме си много близки, въпреки че от 3 години се познаваме, супер много се сближихме и нали, покрай него се запознах и с другите хора, които от четворката. Плюс Зами. Зами също, но Зами съм го виждал 2-3 пъти. Наистина сме си обменяли точно 2-3 приказки и сме се поздравили. Нищо повече от това. От това, че знам, че заедно с Сами имат подкаст. Повече не сме имали някакъв допир. Най-близък от четворката им беше Берке. С него сме тренирали, виждали сме се повече, лафили сме се някакви неща. Нали, пак не е нещо да се чуваме, да се виждаме през цялото време, но определено се бяхме най-близки с него. С Шериф, който му е брат, пак много спорадично по събития, хей, какво занимаваш, аз занимавам с това, нищо по-дълбоко, ако така трябва да го нареча. И с Жорката пак много подобен начин. 2-3 пъти сме се виждали, знам, че сами се познават от доста време, нали, знам, че татуировчик е такива повърхностни неща. Нищо по-дълбоко, за сметка на това, на острова успяхме доста да се опознаем за тези, нали, 4 седмици, които бяхме там телевизионни. Определено видях много различни страни от тях, което нали, ми хареса и ме изненада. Тъй като по някакъв начин си мисля, че успявам бързо да опозная хората, ме изненадаха. И те по техен си начин, докато ги видях на острова 24 часа заедно. Дай тези изненади. Кой с какво те изненада? Жорката ми се, преди да го видя на остров, ми се струваше като много по-laid back, такъв човек, много по-спокоен. Нали, той си показва, че е много spiritual човек, но там видях една страна от него, която мога да видя, нали, може би бих нарекал даже агресията, желанието, волята, той наистина да играе с такава сила и такава стратегия. Така че определено ме изненада, нали, от позитивен начин, че има много различна страна, която може да активира, която е на такова място. Има огън някакъв. Има огън, определено има огън, очичките му светкат. И също така ме изненада, че може много бързо да превключва от едното към другото и не го контролира изцяло. Това, което видях е, че той имаше съмнения дали не е много алчен, дали може би като се бори сега за още една гривна, той ще покаже, че на всички на света, на българския свят, не кажем, че той е лаком. А той точно това не иска това да покаже, тъй като цял живот е по-консервативен, спестява и това го притесняваше, нали, че ще играе все едно за повече пари. И това доста го говорихме с него там. Особено когато нали, бях на първите елиминации, тогава той не беше сигурен дали иска да влезе в играта. По-скоро даже беше, че не иска да влезе в играта. Точно нали, от тази гледна точка и след като го изговорихме, нали, моят коментар беше изцяло си твое решението, но замисли се колко повече боли това, нали, огризенията след това, ако нещо не си направил и нали, дали ти си окей с това. Тъй като най-вероятно ще ги имаш. Гривна, нали? Кога трябваше да се пусне за златна гривна? Точно така. Той трябваше тогава да се пусне за златната гривна. Това беше първата златна гривна, която трябваше и той нали, се колебаеше дали да играе защо за нея. Не идва ли от това, че той е пестелив, не идва ли, аз съм го определял тук и като сведливост, т.е. ти искаш да си пазиш, то идва породено малко и от алчност. Когато имаш повече, не искаш да го загубиш по никакъв начин, затова не се пускаш на игра. И щом постоянно го грезе как ще изглежда отстрани, значи той си го мисли, че може би има и някакви такива черти. Определено си го мислеше и той си го сподели, което беше готиното, че вижда тази черта в себе си и се опитва да се справи с нея. Което ми хареса, че поне с мен успя да го изговори и мисля, че много готин разговор проведохме. Аз на Жорката това най-много му харесвам, защото аз него си го хапя най-много от вашата четвърка, но най-много му харесвам това, че той забелязва всичките си лоши, може и да не са лоши черти, но всичките слаби черти и това е първията крачка да можеш да ги пребориш. Има ли шанс просто да се притеснява да ходи на игри, че той ми изглежда малко, че това напрежение, той да отиде на игра, не го иска върху него. Аз не го усетих по този начин. Може и да го имал, но аз нали, откъм това да влезе в играта, по-скоро не. Мисля, че той... Нали, ако не се представи, то пак е свързано с това как ще изглежда. Тъй като ако влезе и няма сила и не се справи добре, нали, това ще се гледа по един начин. Но мисля, че беше готов за игра. Мисля, че му се играеше. А за Берке, вашата разлика е доста голяма. Мисля, че около 18 години. Толкова?
Да, и все пак вие сте си най-близки, имате си обща приказка и така нататък. Имаме си обща приказка, тренировките и нали, грижата за тялото е нещо, което сигурно нали, ни е общо и може да си говорим на тази тема. Той е доста осъзнат, въпреки това, че е на 20 години. Той също се занимава с Форекс финанси, аз имам такива интереси от към инвестиции, така че имаме много общи теми, на които може да си говориме, което спотява, което сближава. Факта, че имаш 20 годишно момче, с което може да си говориш на тези теми, аз му се кефа. Сигурност той е тръгнал в много посоки и те първа трябва да, нали, да казвам хубаво на български, да мачурне, на български, нали, в тази посока, да стане по-зрял, но пък има много интереси. И той сега е момента точно малко да се пречупи, да види къде ще се фокусира, но аз съм фен на exploring и exploit. В смисъл, първо експлорваш, нали, разузнаваш колко се може повече неща и после вече убираш това, което си усетил, че е твое, което можеш да използваш. Маркето си, то си е голям предприемач. Ами да, интересува се, активен е, учи, така че медицина, разбира, кефи се, така че... Той учи медицина, така ли? Да. Яко? Добре. Да. Така че за 20 години това е супер. Супер, да. Да, 20 годишните обикновено са още малки, ама той явно е зрял наистина. Да, години си, щом... и като се запознах с родителите му, виждам как нали, той е израснал за една много готина среда. Двамата родители са уникални хора, така че само хубави неща мога да кажа за тях. Добре, почваме от четворката вашата. Когато вече знаете, че влизате, има някакъв такъв момент, събрахте ли се преди да влезете? Нещо? Не, честно казано, не се събрахме така четворката да съберем. Ние даже умишлено се опитвахме да лимитираме колко се може повече нали, допира, да не излизаме нали, някъде заедно, за да не тръгнат клюките от начало и по някакъв начин, че нали, сме поставени лица, тъй като не сме изцяло, всички си минахме през кастинга, как се трябва и си ни грилваха, както всеки един човек. И го избягвахме. Разбрахме, че много добре се справил на танграма на кастингите. На танграмата? Да, невероятен бях. Сами е чакал, гледал, потил се там. Да, сигурно си е мисъл. Колко пъти сме го правили това? Колко пъти го е правил? Каза го. Точно това каза. Да, много добре го познавам. И да, със сигурност той знае, че като си в играта е различно. Но пък да, аз бих се издразнал, ако го гледам него по същия начин отстрани и си казвам, защо не го направи, като си го правя това нещо. Ние даже работим с клиенти, които им го даваме. Това е нали, странното, че аз съм го виждал милион пъти да се прави, но просто забих тогава. Да, има го в напрежението в играта е съвсем друго. Той сами също така каза, че ви е посъветвал да не сте заедно в един лагер. Не бих казал толкова директно. По-скоро преди това ни посъветва да намалиме контактите, което според мен беше много разумно да го направим по този начин. Това, което направихме, всеки по-отделно си пожелахме успех в играта и си казахме, че нали, каквото и да се случи, нали, стратегии, не стратегии, нали, искаме да си запазим максимално много отношенията, но вече играта си игра. Това си го пожелахме, даже нали, аз и Майя я познавам, чрез сами сме се виждали 2-3 пъти, по същия начин си пожелахме успех с надеждата, че да, имаме някаква познатост, така че ако можем да се пазиме и позволява стратегията и играта и по начина, по който се развиват нещата, супер. Ако не, това е игра. Но точно това ви направи и най-голямата мишена още със старта. Значи вие до половината... Всички знаеха, вие сте Да, и много ми е интересно откъде тръгна цялото нещо, дали е било от зами, дали кой първ е вкарал, дали просто са ни виждали, дали са ни разпознали. Поред мен от лагер 1 е от зами, а пък от лагер 3 от Майя. Щом ви знаят... Не, това някъде от кастингите стало. Не знам кой е бил, но това още от кастингите е тръгнало. На лодките почна да се говори. Нали, не знаеха всички, но знаеха доста хора. И беше много забавно. Забавно беше? Да, много беше готин момента, когато сме на първия диск и те го казват. Ние сме, хора, нека си кажем, ние някакво криеме. Реално, ние сме влезнали, да, познаваме се, да, играеме някаква роля, нали, че сега се опознаваме, което не ни кефи, но не го направихме го с цел да максимално автентично. Нали, когато като всеки един нали, искаш да мине някакъв процес на опознаване, преди да станете много близки. И тогава вече нямаше смисъл. Просто си им казахме и всички бяхме на абсолютно нали, същото мнение. Нека си го кажем, ние не сме познати. Нали, не мога да кажем, че сме приятели, защото нали, просто ни сплотява сами, който е ядрото на това запознанство, но пък се опознахме, както казах. Това е нещо, което нямаше, вече трябваше да станем четворка най-вероятно. Да. Така тръгна сценария и станахме покрай този сценарий още по-близки.
Супер. Добре, интересното е, че вие отначало сте направили нещо много разумно, да загубите контакт малко, т.е. да не правите някакви схеми преди това, Да. но пък вътре влизате и се избирате четиримата от един лагер да сте, като приятелчета. Да. Еми да, смисъл, малко много все едно бяхте над, в смисъл не ви интересуваха чак толкова стратегиите. Наистина ставате голяма мишена, както се видя. Още в началото бяхте изпитани на битка. Абсолютно. Всички без... Кой бяха? Кой Берке не пропуснаха? беше. Да, Берке Те сложиха Берке не Киро с беше. идеята, че Киро е силен и той да ги бие да вземе гривните, защото Да. да не са гривите в някой от тях. Да. Търсиш ли зависимост, ще я намериш. Според мен, ако се бяхме разделили, нали, ако погледнем отстрани, ако се бяхме разделили всеки в различен, нямаш как всеки няма 4 лагера, Да, но поне тогава един. те пак ще знаят, че се познаваме. Нямаше как това да се махне. Тогава ще кажат, вижте, те са се разпръснали, за да правят стратегия и по някакъв начин във всеки лагер да има Да. техен човек и те ще си докладват. Ако не бяхме направили това, ще се случи много вероятно другото. Сега нямам магическа топка. Но предполагам, че даже не сте го мислили. Даже не сме го мислили. Ние бяхме сложени в една лодка, заедно с Бистра, заедно с Майя и толкова си паснахме, толкова мислихме, че ще сме силен отбор и другите просто нямат шанс, ако ние сме заедно, че това ни беше стратегията. Лодката да сме заедно с Бистра и Майя. И честно казано, това беше от първите трудни решения, които нали, трябваше да се вземат, когато трябваше да се разделим на лагери. Първо така бяхме застанали, но изведнъж покрай нас се събраха още супер много хора. Станахме много и нямаше как да сме 15 човека лагер. И тогава Майя каза, нали, аз правя нов лагер, кой ще дойде при мен и пак нали, няколко други играчи тя отираха. точно тогава се отделиха с Бистра. Те тогава се отидоха отделиха към, и аз ги Мимо убеждавам, това е глупост, върнете се при нас, нека сме си заедно и те викат, елате при нас. И ние нали, бяхме вече много сфалонирани, нямаше как да отидем към тях, защото пък техния лагер ще стане много голям. И аз избрах да съм с момчета. Да. Да, ясно. И тогава Майя и Бистра как го виждаше, че един вид имаме хора в другия лагер или един вид те ни прецакаха и отидоха в другия лагер? Зад колисно не знам точно как е било. Това, което аз видях и усетих е може би покрай факта, че бяха доста слаб лагер. Така изглеждаше поне в началото. Нали, мъжете нали, Той и до нямаха... сега така изглежда. Нали? То не е мръдно. Да, не е мръдно. от този лагер. Един Миро, Да, това да. е. Нали, Миро се появи нали, и от Чколовски, което нали, даде някакви нови сили, но те бяха много слаби, така че начинът по който аз го виждах е, че те виждат в нас нали, хора, към които могат да се обърнат, ако нещата станат по-зле. И по-скоро да пазат тази връзка, потенциално нали, да се преместят при нас или пък някой да дойде там, нали, някакви такива размествания. Така че факта, че изградихме тази нали, неофициална коалиция нали, тогава, в моите очи беше нещо, което пазахме. Плюс, да, вие Супер. им давахте и храна от начало. Ние им там, давахме храна, огъня. ние бяхме основните, които искаме да им помогнем. Храна, викнахме нали, целия лагер на вечеря. Така че определено ги усещахме близки. Искахме те да се чувстват така, стратегически. Искахме да го направим, тъй като се обединиме нали, също един лагер. Видяхме, че това е добра стратегия. Така че имаше го и това със стратегията да сме най-силният двоен лагер. Да, да те кажем какво така. направиха Мимоландия? Отидоха при Мимоландия нумеролозите. отираха при нумеролозите, да. Колко ти да планираш, нещата се стичат по различен начин. Тогава издразнихте им ли някакво събрание? Да, имаше дразнане, имаше коментари, нали, ние им даваме толкова, те накрая ни обръщат гръб. Станаха нали, най-агресивно, се получи точно по време на играта за храната. Тогава беше пореден удар в тази посока, където ние говориме с тях, планираме, даваме им даже повече, отколкото нумеролозите и те пак отиват заедно с тях. И Кирето погодя. Той каза, няма да променя нищо, но отивам да си кажа мнението. И отида и си им каза. И беше хубаво, че го направи, тъй като се видя, че много от другите хора в лагера не осъзнават всичко, което се е случило, не осъзнават целият разговор и че може би наистина е било по-добре те да с нас. Видяхме, че в крайна сметка нямаше никакво значение, Да. но пак беше пореден удар, което нас пък много ни настърви да вземем максимално много храна. И мисля, Вие че направо да, изкъртихте. справихме се Да. много добре. Наистина това беше нашата игра. Да, изкъртихте. Защото взехте дините и ти Ми като човек, който то- участва, я кажи аз отвътре как изглеждаш. Абсолютно. Ние още от това, като се качихме, аз им казах, хора, дайте тежките неща, консерви дини.
нали, ананаси и почнахме. И това ни беше стратегията. Нали, знаехме, че нали, ще вземем и от другите ориз такова, но трябва да вземем първо тежкото, тъй като ако разделяме на половина, жертваш доста. А пък никой не иска да е на последно място. Така че стимула беше да не сме на последно място. И това с дините и ананасите беше най-добра стратегия. И консервите. И другите ви помогнаха, защото те зами блъскаше там барчета и чипсове. Да, много те протеиновите барчета просто бяха много... Толкова вкусни ли бяха, че... Не, просто виждаш, че най-големият наркотик е захарта. Това беше единствената така най-захарно, най-сладко нещо. И нали, дава ти енергия, има бълтачини и всеките неща и те видяха, че това може да засити. Ама тежи 50 грама. Тежи 50 грама. Да, стратегически не беше правилно. Не беше, да. И те го осъзнаха, много ги удари това нещо. Той за малко да загубят от намимо лагера. Това ще да е върха на върхове. Това ще да е върха. 5 до 7 кг разлика, нещо такова беше тяхното. 6, 38 на 42, даже 4 кг. Много близко беше. Аз бях записал. Това ще да е върха. Ако мимо беше. Да. Така е. Връщам те в началото, като старта от четвърката. Вие от начало ден 1, ден 2, ден 3, особено когато отидахте на битка, почнахте ли да чувствате, че сте най-голямата заплаха, като много голяма приятелска коалиция? Ние така го наричаме. То беше очевидно. То нямаше какво да го усещаме. То си беше абсолютно Говорихте очевидно. Говорихте ли си на тази тема? Да, говорихме си, но нас това ни насърчаваше. Нас това ни даваше енергия. Окей. Те ни виждат като нали, враг или пък опасни. Това ни дава окей, значи сме опасни. Нали, знаеш, че някой път в такива ситуации това помага. И ние се скефихме, че ще играем заедно. Ние имаме много спортен дух всички, които сме от четворката и честно казано за нас беше нали, от към преживяване, да си на първата игра, заедно с хора, които познаваш. Вие да откриете. Как се казва, благодарим. Така че определено се насладихме на момента. Няма се пак опасно. Един и то точно ти. Ти остана с една гривна и беше първата машина, която да искат да махнат от четвърката. Така е. С много сапун и една гривна. Това сапун, верно. Бях най-чистия в лагера. Душиха ли те другите? 100% са те. Това за парзалката там. Да. 100% аз помня как влияе ти малко човек. Малко прекали при експониране. Заболяли, така кажи си. Не, то вътре нищо не усещаш. Да. И то е кухо вътре, така че като паднеш не е нещо впечатляващо. Бе заболя от дивана. Аз си мислях да се фърля по корем, после видях, че по-хубаво си надъра гърба, отколкото да се надъра корема. Така че тръгнах по дупе гръб и по едно време се заиграх, обаче усетих, че по едно време вече ми стана толкова забавно да го правя и детското в мене се активира, че даже по едно време видях, че аз си минах нали, препятствието и трябваше да се върна, защото се бях засилил вече прекалено много. Да. А другата част от играта, как се стори змиите, стоножките? Не съм страхлив за такива неща. Разбира се, когато ме клювна змията, реагирам, но просто нали, я напсувах и продължавах. Не съм страхлив, не съм гнослив за такива неща, така че нямах проблем. С това знаех, че няма да сложат нещо, което ще ме нарани, нали, сериозно, да я кажем, и затова си бърках. Доста кредит си им дал на продукция. Не. Ти кажеш само, че ние докато тествахме тази игра, бях сложили рацият, просто ги бях събрали от плажа. Аз после като им видях големята, бях от тия рацият, могат да ти чупат пръста. Но никой там филипинец не го беше казал това на нашите хора. Добре. Значи много хубаво, че сте ги тествали. Да, при вас вече бяха калибрирани раците, да не могат да ви направят нищо. Да, нямаше някакъв страх, който да ме притесни. При вашата четвърка нещо по-интересно, че във вашия лагер някак си те не ви виждат като някаква заплаха и не се настроиха с това, са само от другите лагери. Да. Което по-скоро би трябвало да е обратното. Така е, наистина, мисля, че това е нали, наша заслуга, тъй като ние бяхме много отворени, всички комуникираха, аз с Грозда станахме по-близки и си говорихме, Шериф с Марина, с Лора, нали, всеки гледаше да не сме само заедно. Всъщност не би трябвало да е обратното. И аз сега ще кажа защо. Когато вие във вашия лагер гледате с потите всички и решенията ги взимате до някаква степен заедно, защото си лечеш, че вие първо и вие си ги обсъждахте, то другите два лагера страдат повече от това, че вие сте четвърка, защото 4 пъти по-голям шанс имате вашия лагер да решава съдбите на другите. Може би.
Ето това, какво им призна, как ще е 4 пъти, те като цяло. Ами защото който един от тях четиримата има някаква идея, няма значение на кой ще се падне гривната Ама и ще това на бъде другите изпълнено. лагери, какво им пука, дали ще е някой от Защото четвърката, или винаги ще е са простенка, такова. се е тая за другите По лагери. принцип да. Нали знаеш По как принцип, са да. възникнали религиите, като не знаеш и си измисляш останалото. Ми по същия Да. начин те не знаят какво се случва и са си доизмислили, че това е нали, опасно, нали, като нещо, което се случва в лагера. Добре, до каква степен искахте да решавате заедно или само вие да държите контрол? Защото много си личеше, че вие четиримата гледате да държите контрол. Поне така изглеждаше. Гледахме не да знам сме кой- сме супер открити с целия лагер. Всеки да включваме в решението, в комуникацията, билото храна, което беше доста често темата, билото игрите. Когато аз взех възможността да избирам за играта, със сигурност мислих за четворката. От тази гледна точка, че нали, искам да я поддържаме, искам да я разрасна. Но пък искам да дам и шанс на силни играчи да играят. Берке, Биляна ги виждах като наистина силни играчи, които да вкарам в играта. Исках те да са от първите и да разширяваме по този начин още повече нали, този кръг със сигурност, но без да лимитираме другите, без да нали, ги ограничаваме по някакъв начин, че те не са част от това, което ние правим. Да, Берке и Биляна са силни, обаче ти им сложи не слаби съперници, което беше Влади го странно. подцених, наистина го подцених. Мислих, че като е толкова висок, нали, по-едър за нали, игра, в която се налага нали, по начина, по който го обясниха повече гъвкавост, провиране и такива неща, мислих, че няма да се справя. Той много ме впечатли. Наистина беше машина. Аз признавам си, аз го подсих на тази игра. Даже тази игра, защото ние от време време си залагахме отзад, нали, кой ще спечели. Аз бях заложил, няма казвам с кой, но една фантичка загубих. Аз заложих на Биляна в тази игра. Аз си мислех, че И тя ще той, като има си стреля перфектния Влади, шанс. той на всичко мина. Много Първи. ме изненада. Много. Да, от всякъде беше това. И после много ли тъпо ти стана, когато двама от тях отиват и един от тях ще стане беден? Предполагам за Берке си бил. Ами, не мога да кажа, че ми стана съпота. Аз ги питам. Аз факта, че съм те питал, ти си взел решението, е твое решение. Смисъл, аз не съм детската градина, не съм и деца, сега да ми е гузната, почете Да, си. отговорността не е само това. решението. Да. Особено ги питаш, те кажат, окей, Да. искаме да отидем. Аз им казах, аз така си мисля, вие какво мислите? Ако сте съгласни, действаме. Кажете кои ви харесват противници и го избрахме заедно. Да, защото тренера помня, че той имаше големи разкаяния, че е направил грешни изума. Той па избра себе си всъщност. Той може би заради това беше. И тогава шериф, когато му се сърдеше, че не го е избрал него. И Ама го то е имаше нормално толкова. всеки да иска да играе. Тренера, иначе никой не го избираше също. Той, защото сега кажи за тренера, него как го виждахте, като каква личност? Единак ли беше? Какво беше с него? В началото тръгна много силно, опитвайки се да нали, по някакъв начин, може би даже да наложи темпото, да ни организира, тъй като ни познаваше. Очевидно е свикнал да е в роля, където той да е по-активния. Няма лошо, нали, ние го видяхме. Със сигурност не се опитвахме да му вземеме тази възможност. Слушахме го, говорихме го, всеки се добави някакви неща. Определено имаше добри идеи, беше супер активен. Във всичко участваше нали, с сторенето и тези неща беше много активен. Някой път си измисляше неща, които нали, по моя гледна точка нямаше нужда да се правят, но как се казва, няма лошо да си имаш хоби на острова и да си правиш, да направиш пътечка с камъни. Да. Това го Никой дава. няма да ти ходи по тези камъни. Ние сме на пясъка точно с тази цел, не да ходим по камъните. И всеки такива неща, които той си измисляше, но пак това няма нищо лошо и аз обичам да си намирам занимание. Аз го възприемам като нещо, което той си намери като занимание. Някои хора може би смислят, че трябва да сме по-благодарни. Всички сме там и нали, правим това, което преценим. Някои хора чакаха задачи, някои хора бяха активни. Той беше от активните. Да, той кой там разправяше за трите вида хора? Жорката ли беше? Да. Жорката беше. Да, едните, които са активни, едните, които чакат да им дадеш нещо, а третите са, които дори да им дадеш нещо, си лежат. Имаше и такива. Вие нали, го виждате, че имаше нали, по-неактивни тип Иван, където нали, не са толкова активни, режат си повече, спът до късно. Нали, няма такъв принос, както нали, един друг човек от лагера, било то шериф, било то Биляна, нали, чистят, мият, правят някакви неща през цялото време, но когато има нужда. Но тия неща не създадаха ли раздор някакъв при вас? Ако някой нищо не прави през цялото време, както в лагер 3 там, това стана веднага раздор. Може би трябваше повече да стане, за да се активизират. Имахме някакви дискусии, гледахме да имаме някаква общност и да поддържаме приятелски отношения. Това ни беше най-важното и знаехме, че всеки ще има различен принос. Никой не може да имаш еднакъв принос. Това е абсолютно невъзможно в едно общество
И в нашето общество видяхме, че няма да е възможно. Тези, които бяха активни, няма нищо лошо да си активен, без да трябва да гледаш купичката на другия. Имаше дразниници, имаше коментари, говорено е, нали, може би по-индивидуално. За мен начин на това да се изговори по едно на едно, а не да го сложиш. Нека го посъдиме на масата днес, че защо ти не правиш това. Това е начин. Моля? Да, това е правилният начин. Да, и нали, имаше много ситуации, където просто виждаш, че хората не са свикнали да подхождат. Нали, така, даже и с тренера, когато скри гривните на Грузденка и каза на другите, не каза на нея. Каква е лойката? По-хубаво вземи я нея настрани и кажи, това не е окей, да знаеш, аз ти ги взех, вместо да кажеш на всички останали и реално да не кажеш на нея. В смисъл няма логика, като се замислиш, най-вероятно и той го е видял след това, но просто е решил, нали, бъдейки по-мъдър, да се опита да сподели тази мъдрост. Той от негова гледна точка предполага, че и дава урок, а не я дразни просто. Но урок се дава на човека, не чрез другите, на човека. Да, като стана дума за Иван, я кажа, как допуснахте това име Глория, бе? Аз бях на синхрон. Моето оправдание. Така ли? Това е моето оправдание. Много се радвам, че мога да се оправдая с това. Добре. Избраха го. Най-вероятно аз ще аз съгласа, тъй като видяхме, че му е важно. Нали, харесали са, че има Глори в думата Глория. Ние бяхме тръгнали още на лодката. Стана някакъв лав с акули и Берке беше с бански на акули и един от филипенците ни каза, че патенк е акула и мислихме да се казваме патенк. Но очевидно Глория победи. Да. Аз бях потресен, като се кръстите Глория. Викам, не трябва никога да им се позволява вече си кръщат. И аз само влязах във водата и викам, те викат Глория, аз викам, поставя. Но вече беше факт. Да. Трябва да го прекръстите на Джули, нали? Това беше идеята след като тя се имаше, да. Звучи по-добре отгоре. Нямахте снимки на Джулия. Щяха да изгубят Иван. Да. Но той аз като слушам, той не им е вършил много работа. Той ни беше маскота, да, по някакъв начин. Той беше, нали, човек, който, нали, в началото определено вкарваше настроение. После доста му спадна енергията и на него, но в началото определено създаваше, нали, имаш нужда и от някой да те развесели в една общност, така че той определено взе тази роля. Да, ти го каза при това да не гледаш в купичката на другия, обаче при вас е малко по-различно, защото вие не сте отбор, за разлика от всичките други шоута, където, нали, трябва да се поддържате и да биете заедно. Тук просто живеете заедно. И това, че някой всъщност не допринася, а яде от общото ядене, ви пречи. Така е. Определено това... Забравяхме го това, че ние не сме отбор, че просто сме салагерници и опитвахме се колко се може повече да се държим като отбор, тъй като ни харесваше да сме единни и най-вероятно това ни е заслепявало по някакъв начин да сме по-крайни за тези неща. Да, от трите лагера, между другото, вие сте лагера, който най-пренебрегваш този факт. Другите постоянно бяха в стратегии, много осъзнаваха, че играта е индивидуална. Той за това, може би, вашите стратегии бяха най-често се проваляха. Може и това да е. Да. Мисъл, има го. Ние, както много ме изкефи Жорката ме го беше казал, когато пристигнаха Миро и Очковски, те да при нас ние тук се забавляваме, ние сме като на лагер тук, в смисъл точно много добре го описа. Ние сме там, забавляваме се, живеем заедно, играем игри, имаме някакви стратегии, които правиме, но някакси ни е важно да сме окей, нали, в лагера, който сме. И на кемпинг, как го казваме, ние сме тук като кемпингари. Да. И точно такива бяхме. Много при вас най-дългият и най-голям проблем постоянно беше тази храна. Да. Да, какво ставаш с тази храна? Хванахте ли кръците? Що не им дахте да ядат? Постоянно видяха вас първо Шериф. Да, първо Шериф беше за кухнята. Когато си в такава обстановка, нали, стреса, имаше много неизвестни. И Шериф е определено човек, който иска да планира за напред. Аз също съм такъв човек. И когато има толкова неизвестни, ти по-скоро ще кажеш, окей, сега още имаме сили. Сега, нали, нека редуцираме храната, тъй като не знаем какво ни чака утре. Не знаем колко често ще сме на игри, не знаем дали ще получиме храна, нека бъдем по-консервативни. Но очевидно това също е проблем, тъй като видяхме, хората почват да озлобяват. Нали, глада си има много, много силен ефект. И
Шериф не понасяше тази критика. Той когато пое юздите с кухнята, той не очакваше, че ще отговаря и за разпределението на ресурсите. Той мисля, че ще готви. И малко се вкара в голямо. И той се вкара, нали, заедно с Марина. И двамата не понасят такъв тип критика. И това им влияеше доста психически. И като го видяхме, нали, Берке каза, нали, може би аз ще поема. Аз казвам, нека го направим заедно. Винаги е хубаво да имаш партньор. Аз нямам проблем с това. Свикна съм да управлявам хора някакси. Имам емоционална интелигентност, мисля да съм разбран, да изслушвам и да се опитваме да ги напастваме нещата, защото винаги има друга гледна точка. Винаги, нали, не казвам, защото аз не съм гладен, че вие не трябва да сте гладни. Така че го поехме и мисля, че след това беше доста по-добре, но пак имаше драми. Ние увеличихме доста храната. Готвихме повече, на супички бяхме. И аз това, което виждах, да, имаше гладни, мъже сме, играеме, имахме нужда от повече, но имаше също супер ситуации, аз не го искам това. Тук не е момент ти да имаш претенции за това какво ядеш. Трябва да ядеш. Тоест някой казва, не искам да готвя това, защото... Да, не мисля да е супа. Да, нали, да, така, не се значи не си гладен. Да. Да, може би е крайно, но... Не, точно така. Ти когато стигнеш от това ниво на глад, ние сме били на това. Всичко ти не радваме виждаш, просто имаш и нещо на морска вода с спагети, да. Не е невероятно, но като си гладен, засища. Единственото, което избирах дали да ям на реката в Игрен волята, беше дали да ям поповото прасе. Това е единственото, което отказах. Всичко друго ядах. Кой от вас е ял попово прасе? Стоян бе. Няма да забравя. Като го хапна, главата ни трябва да се яде, да знаете. След като го изяде. Ние сме нямали такива екстреми, въпреки че когато мине нещо живо, силно се замислихме какъв ли ще му е вкуса. Но да, имаше го това. И аз го виждах, че връщат хората храна или дават си на другия човек. Купичката, аз не искам повече. И не трябва да се връща. И затова викам, окей, нали, ядеме. И ние банани взехме, бяхме в джунглата, супер много храна. Ние едвам се върнахме от тази джунгла. Нали, на видеото изглежда супер бързо, ние правихме 10 паузи. Ние се бехме награбили с 3 джакфрута, 3 чепки банани, не знам си, мангота, ананаси, едвам се прибрахме. Защото искахме да зарадваме лагера, че има храна. Но пак не искахме дайте да изядеме всичко, да се раздадеме. Искахме, нека хапнеме, но нека си ги разпределиме така нещата. И вече се почна кой какво му се яде. Много ми се яде питка. Ще правим питка. На всички не се дадат питки. Нормално, но нали, жакфрута се разваля, картофите не се развалят, да се дадем картофи. На хората им се даде питка. И те картофи, много картофи фърлихме, защото се разваляха, наистина. И може да не тъсат картофи, но най-гадното чувство е да си гладен и да трябва да фърлиш храна. Това беше безумно. И това създаваше още повече конфликти, тъй като това се случваше. Но тъй като ние не сме свикнали на такива условия, не знаем какво се е развалило, как се е развалило, отваряме и гледаме някои картофи, вече са прецакани. И имаше драми. Нормално да ги има, според мене, в такива предавания. Мен беше много интересно да видя и себе си и другите в тази ситуация. Как аз ще реагирам, колко ще съм гладен, нали, как ще успеем да стигнем до някакъв консенсус. Виждам, че нали, се коряха стратегии от това какво ще се прави, нали, как вече и нас ще не успеят да ни убедат. А ние не мисля, че бяхме толкова трудни за убеждаване. Мисля, че просто трябваше да го изговориме нормално и щеше да се направят промени. Със сигурност нали, нямаше да е промяната нека изядеме всичко, колко ви седете и колко искаш. Не става така. Трябва да има нали, някакъв процес, през който се минава и 3 пъти на ден я хапвахме. Това за мен е... Супер си. 3 пъти на ден супер. Такова, значи тук е интересно, защото те са в такова шоу, където нямаш храна, обаче имате повече храна от нормално. За Survivor или за Игра на волята имате повече от това. И това повече всъщност е това, което прави проблема. Да. Защото то е повече, но не е достатъчно и те се дразнят и са все повече гладни и затова се получава и това с средното е най-гадно. Наистина е така. Но честно казвам, за мен проблема беше по-скоро, че храната, която имаме. Нали, ние не ядехме само въглехидрати и ядеш ориз, картофи, спагети. Нали, нямаш нещо, което да ти... Нали, принцип въглехидрати трябва да дадат енергия, но не са толкова питателни. И доста често имахме проблеми физически. Аз имах супер много
крампирания, тъй като и банани имаме, които са богати на калий, обаче пък пием супер много вода, да приемаме магнези, да приемаме други минерали и аз на игрите, да, всичко отива и аз супер много крампирах, много често и през нощта, и на игрите и нали, това беше доста неприятно и доста свързано с това, което консумираме там. Трябваше да кажете сол да ви... Ние по едно време почнахме да си преверяваме сол, но то докато направиш сол, докато превариш, и гледаш някой минава и си топи в солта и си минава и си ближа. Да, това така се оправя. После нали, с медицински екип ни даваха електролити, но това стана на един етап. И то стана поредното нещо, но той има захарче вътре, може ли да си взема електролити? Да, и то стана малко като степче да си вземеш. Общо взето нещо сладичко да си пинеш. Помня и при нас беше така, помниш? Да, ние се надпреварахме точно за същия разтворимите. А вие заедно ли сте били? В един сезон бяхме, Ама нямахме досег вътре, освен нали, да игри един срещу друг. Не се стигнахме. Аз само се чудах, след като толкова много се ядосваха на тази храна, те картофи как ги изтървахте, наистина все още се чудя. Защо не ги направихте всичките и ги опечете там, не знам. Толкова стане черен, то май вече няма... Да, при изтърване по някакъв начин. Изтървахме ги, да. Много лесно се гледа назад да кажеш защо, но изтървахме ги. Кой крадеше барчетата според те? До твоя момент, да не спълваш, ако знаеш напред, до твоя момент фанахте ли крадеца? Не. Не хванахме. Аз по едно време се усъмних дали изобщо има крадец на барчета. Определено е възможно някой да се взел, доста е вероятно. Това, което аз видях е, когато ние поехме управлението на ресурсите и преброихме барчетата, имаше повече барчета, отколкото мислехме. Имаше, например, 2, но показва, че не са преброени правилно и те ни казват, вижте дали са откраднати барчета. И ние броим и викаме, има повече от това, което сте казали, че има. Всъщност. И някакви такива ситуации имаше, където има ли откраднати? Не знам. Бройката съвпада, даже има повече. И тия опаковки, дето ги беха намерили, кое беше биляна и гроздени. Да, или е било нещо, може, нали, теория, може да е било от преди някой си имал барче, си го изява и е остал там, не знам. Може някой да си е взел. Да. Топа точно също барчика, това, което ви е в играта. Не, в смисъл, ние в началото раздавахме барчета. Това не са, в началото бяхме малко по-excited, по-large и си хапвахме барчета. Като ходят хората на игри им давахме барчета. Всеки си ядеше по неговото време. Никой не е казал, аз съм го оставил там. Много е вероятно някой си е взел. Сигурно си е взел някой. Най-малко не му е издържал, не е имал никой. Да, се възползвам. Да, добре. Как виждахте Зами вече вътре в играта? Защото ти казваш, знаеш, че с Сами са правили нещо и той си е един вид някакъв потенциален съюзник. Пък той абсолютно обратното го прави. Абсолютно обратното видях, когато бяхме там. Той много... аз бих постъпил, може би, не точно като него, но той си беше с неговия лагер. Поне така изглеждаше. Аз съм лагер, вие сте от другия лагер, вие сте четворка и сте силни, вие сте и мишена. Това беше това, което видяхме от него. Определено искаше да спечели, което това трябва да е така. Той си имаше негова стратегия и не виждаше в нас коалиция, по-скоро виждаше в нас хора, които трябва да излезат играта, за да може той да спечели. Имаше ли момент да решите да пробвате или въобще да го обмисляте между вас четиримата и да пробваме Замите? Не, изобщо. Аз по-скоро... Поне от мене... Така ли? Да, аз по-скоро зад Зами си мисля, че той бързо ви издаде, за да може да не си сложи пък той върху себе си мишена с вас, защото всички знаем, не всички, но много знаем, че той сами имат общи проекти. Това е много вероятно. В смисъл ти да си първи да го кажеш, ти дава голяма сила, това после да не се опитват тебе да те набедат. Ако замълчиш тогава, слабост, защото после ще да се разбере. Не, правилен ход беше според мен от него спрямо играта. Тогава да. Те много хора знаеха преди да отидат там. Той не е къде да отвори очите на всички. Да, ама ако не ги отвори, а пък някой друг ще каже, чакай малко, той Зами също е много близък със Сами. Що не го казва? Да. Аз разбирам, но това малко повече ми е пак за камера, защото те другите от неговото племе, поне половината, ако не е повече, са знаели за тях четиримата. И той, казвайки го това, той на тях не им отваря очите, просто отваря очите на зрителите и пред зрителя може го прави. Може да е смесено от всичките неща. Хем за победа, хем бързо първи да каже, за да може да му имат доверие. И хем и за пред камерата. Да. Много е смешно, когато ние казахме на хората реално, че се познаваме. Да. И те реагираха, той
Това момиче там, нали, аз познавам, гледачка е, не знам си кой е. Реално България е толкова малка, че няма как ти по някакъв начин да не си се сблъскал, нали, с някои от тези хора. Лека по лека сега, като минавате през нас, почваме да разбираме доста запознанства. Примерно, ти знаеш ли, че Грозденка, Кънчо и Еляса са в коалиция? От нея разбрах след като излезе. След като излезе, да. И аз разбрах сега. Тази коалиция вътре толкова неща свърши, че то как да разбереш вътре, че са в коалиция. Аз разбрах днес. Най-тайната коалиция. Викаш до такава степен тайна, че нищо да се е случило. Общо, което направиха и тримата да отпаднат по болест. Да, и аз между другото имам чувството, че само Грозденка знае за тази коалиция. Те Кънчо и Еляса знаят, ама явно са избягали от коалицията. Или не искат да си признаят. Те затова не си казаха. Не си казаха, да. Не си ли казаха? Не, само Грозденка каза. Тя ги натопи. Да, има го това нещо. И тъй като те вече минаха, нямат право на отговор. Да, ама ние вярваме. Нейната дума е последната дума. Да, нейната дума беше последната. Тя надживя коалицията. Тя издържа най-много. Да, така. Да. Добре. Ти имаш шанс да отпаднеш много рано. Баш първи. Имаше. И не ми се отпадаше. Най-вече към сега ще гледат децата ми. Представя, съм първи отпаднал, много тъпо. То си падаше на рождения ден. Да, и то си беше и си падаше на рождения ден на дъщеря ми. Щеше да боли, щеше да е гадно. Нали, щях, разбира се, да си окажа, очевидно трябва да се върна за рождения ден на дъщеря ми. Не че тя да успея покрай, нали, пътя, който ми чакаше след като излеза от играта. Но виж как хубаво се стекаха нещата. Аз ако не бях загубил първите игри, нямаше да играя на нейния рожден ден. Така че имах възможност. И е много смешно как ние с децата ми гледахме австралийското предаване заедно, да им покажа какво горе-долу представлява. И Мия се каза дъщеря ми и така, тата, представи си на моят рожден ден, точно да играеш. Случи се. Случи се. Да. И то нямаше да се случи, ако не бех паднал първата игра. Ако не беше взел златната, нали, гривна, чакай, ако беше, Гогов. Гогов ли е за първата? Гогов я взе, да. Гогов я взе, да. И да не избере, нали, нас, нямаше да се случи. Така че нещата се случиха по начина, по който трябва. Да, много неща трябва да се случат, между другото. Наистина, да. Стигнеш до... Целта беше не съм отпадал нарочно, за да съм на рождения ден. Това е ясно. Мисля, така стратегия това някак се предвиди. То даже обратното стана. Ти на тази игра ваша спасение беше с огъня. Да. И ти спечелиш, защото стигна първи до кладенеца и взе Втори стигна до кладенеца. Първи стигна, защото Киро точно преди кладенеца реши да си свали фанелката. Не баш до кладенеца, но точно това беше, защото ти стигаш до кладенеца, виждаш, че има канче и го взимаш него. Ако Киро не беше тръгнал и сваля фанелката, той ще стигне първи. Най-вероятно ще да го вземе, освен ако... Между другото, той, когато после като мина играта, им каза: брат, как го взе това канче? Аз вика, как се сети? Викам, аз исках да го взема и да си полея с него дрехите. Така че имаше шанс пак да остане за мен. Не знаеме Джулия, нали, каква беше нейната стратегия, не сме я питали, но да, факта, че спря да се съблича, не знам каква му е била стратегията, но определено се радвам, че успях. Да, дойде ти много добре, от сега тогава олекна ти. Олекна ми, да. Определено беше много яко чувство. Тя дали ще се откаже за теб? Поред теб джулката? Не знам. Според мен ще сега. Има шанс, защото Гогов тогава я срина малко, тя си го представи тук. Да, тя по-скоро нейната горност да я подценява толкова и да не я считат за силен играч. И повлия негативно, да. Знаеш какво можеше да е по-различно? Ако беше ти, а не Киро, той можеше да каже, че избира ти да си тръгнеш, защото, нали, си част от четворка и си много силен, и да не го каже това за нея. Което пък случая нямаше да тригърне нея да си тръгне. Нещо такова ще да. Колко малки неща трябва нещо да се промени. Да бъде друга, точно. Да, или пък ако тя беше спечелила, ще да е още по-интересно, нали? Тогава най-вече. Ама тогава... Най-вероятно Киро, да. Те май Киро го беха визирали да си тръгне. Не съм сигурен. Тогава може би те бяха да изгонят, защото Гогов чувстваше някаква вина към Киро. Той сякаш... Имаше, да. И те искаха да ви бутат вас, нали? Цялата идея беше... Да, ти беше таргетиран тогава. Много вероятно е... Да. И много е била на Жорката, както ти е да се опита, нали, емпатията да предизвика в тях покрай... Това не ти ли дойде малко повече? Да, мисля, аз не бих искал такъв тип емпатия. Нали, сладко от него, но ако ме беше питал, ще му кажа, не го прави. Не ме пита, разбира се. Той верно ли ще да се предложи да отиде в другия лагер? Той се предложи, Знаейки, че те няма да го вземат, може би. Не мисля, че би казал не.
след това. Не мисля, че е такъв човек. Нали, оценявам, че той искаше, нали, да е сигурен, че ще остана. Но ако ме беше питал, ще го кажа, не го правя. Аз не искам емпатия. Тук ако си излизам. Нека си излезе както трябва. Да. Да, при това ние това вече го говорихме, ама когато той отказваше да играе за Златна грива, защото отначало беше казал, че няма да играе. Да. Това не те ли подрази много, защото мен ме подрази много. Аз се поставих тук на твое място и на Джулия, и слушай си на Киро, и на тримата. Ние сме застрашени, той има реалния шанс, трябва просто да играе, за да ни спаси. Да. И той излиза с някакво такова малумно извинение, ама аз да не се боря за още една гривна, да не съм малчен. По-скоро ме изненада. По-скоро, нали, не беше толкова дразнение, нали, беше по-скоро изненада. Защо? И след като го изговорихме, нали, само двамата, не между други хора, защото така не се получава. Така, нали, всеки се добавя неговото, всеки се опитва някаква вина му вкара. А така най-гадно е да вземеш решение, защото да се чувстваш виновен. Но като си го изговорихме, той като видя, че аз съм окей с каквото и да решение да вземе той, тъй като очевидно той има някакви вътрешни битки, които трябва да се справи, но как, нали, помисли за след това, ако не си го взел, нали, и какъв може да е резултата, как ти ще се чувстваш, и той си го взе. Но да, беше изненада. Не му се издразних. Просто се изненадах. Маля, аз щях. Това на мен ми изглежда... Освен ако той не осъзнава наистина, че той с Царя, нали, в този първи цикъл всичко Златна гривна правила. Ако не го осъзнава, окей, му го обясниш такова. Но да го осъзнаеш, че ти също имаш силата да спасиш тия хора. Ти единия си ти, който си мой близък. Да, абсолютно. Мисля, че имаше някакъв конфликт в него. Наистина, който не беше, че, нали, нищо лично срещу тебе, нали, искам да останеш, но имаше си то някакви неща, които не си беше изяснил за себе си. Нещо по-тежко трябва да имаш. Това като го сложиш на везната, много е, нали, изглежда малчен. Това е някакво много дребнаво. Много дребнаво, да. Пък от другата страна имаш нещо много голямо, за което да пазиш. Разбирам да бяха другите, примерно мимоланци да бяха номинирани, да не му пука за тях. И да, става. Излиза на везната, ама тук... И в следващия случай отива да се предлага като жертва заради тебе, което пак не е дообмислено, защото в тази ваша игра той е в тежест, ако отиде при тях. Никой не му трябва още един мъж да храни, особено като нямате комплексна обща игра, с която той да помага. Тоест той там вече не осъзнаваше. Прекалено рано беше и той не осъзнаваше, че всъщност предлага да им е в тежест. Да. Това, аз съм съгласен, че не осъзнаеш, но първото нещо, не знам, когато дойде някой ден... Не може да не му е хрумнало, че е егоистично, че бяга от отговорност да си спаси собствените хора. Не може да не му е хрумнало. Трябва да му е хрумнало, просто трябва да има някаква друга по-тежка причина, според мен, да не иска. Не може да е само това съобщността, защото прекалено малко. Да. Като дойде и с него ще ги нещем тези неща. Да. Определено според мен е готино той, минавайки вече през целия експириенс, как си го е наредил в главата. Да. Тъй като ние сме оговорили и след това оговорихме, той беше много щастлив с решението, което е взел тогава и как го е взел и че си го е осъзнал. И даже когато се видяхме тук, пак си говорихме на тази тема и колко е благодарен, че сме си го изговорили двамата и че от този момент нататък много различно е мислил вече в дадени ситуации. Така че браво. е пречупил нещо. Браво, да. Като до момента ще говорим с него. Я кажа сега за Грозненка. Грозненка, пак се обърках. Тя тук ми направи забележка. Да, как изведнъж тя те е чувствала тебе за най-близък. Какво стана там? Това малко не го видяха по телевизията, как се случи. Ти видя като аутсайдер ли какво стана? Аз опитвах да си говоря с всеки един човек. Тя беше супер усмихната, много загрижена, честно казано, още от първата игра. Ние играеме, веднага идва и пи вода. В смисъл, нали, показа проактивност от към това, че иска да сме добре в лагера. Интересен човек е, живее в Германия, аз съм живял цял живот почти в чужбина. Беше ми интересно това, говорихме си, нали, на някакви теми. И това ни сближи. Фактът, че съм отворен, фактът, че съм любопитен, фактът, че не се опитвам да слагам някакви етикети или пък да я прекъсвам и да се опитвам да си кажа, ама аз така. Не, просто я слушах и тя споделяше. И това нищо по-специално не съм правил от това да там ходя да говоря, да споделя някакви неща и просто когато има някаква даже работа, нали, тя излезе даната, че... Да, аз много се изненадах от нейната реакция тогава и оказах, и защо не го усещах, че ти се чувстваш по този начин, защо не си го изговорила, нали, по някакъв начин, за да трябва да стане по-късно. И ми хареса даже тогава, че тя каза, аз осъзнавам, че при мен може да е проблема. Което ти показва, че имам проблем, но може и при мен да има нещо. Което е супер. Защото, както ти май спомена за Жорката, осъзнава си някакви недостатъци, което е първата крачка ти да почнеш да работиш върху нещо. Тя много се промени, докато бяхме там.
Тя определено не беше готова за този environment, искаше да промени нещо, искаше да пречупи нещо в себе си, не знаеше как и затова влезе в тази ситуация. Тя от човека, който искаше след първите 2 дена да си тръгва, защото не й харесва там, не е приятно, от към хора, от към обстановка, до ситуация, в която не можеш да изгониш. Ситуация, където ти казват, лошо ти е здравословното състояние, момиче, трябва да си ходиш. Не, добре съм, оставам. И ние до последно, като бяхме на скамейките, вече пред диска, тя каза, сега ще говоря, не искам да си хода. Аз викам, ти наистина в момента правиш глупости и си жертваш здравето за това, че наистина искаш да останеш супер, но те нямаше да остава. Това не е прекалено не беше опция, сериозно. Не беше даже опция, но просто тя много се промени. Със сигурност много се промени, видя по друг начин нещата. Но тя си го е направила. Аз не съм направил кой знае колко. Тя си мина през нещото. Аз просто бях човек, който беше окей да си говори на всякакви теми с нея, да я включва в разговори, да я помоли да свърши нещо, да им помогне. И тя абсолютно по същия начин се даваше, такова е ти бананче, такова. В смисъл винаги беше отзивчива. Да, покрай теб се е променила. Те замисля, защото аз с друг там, освен с Иван, нали? Тя не е като си говори с някой друг. Така че ти си помогнал на нейната промяна. Много се радвам, ако е наистина така и тя му каза няколко пъти, така че много се радвам, че тя си мина и че аз съм успял по някакъв начин да помогна в целия процес. Да, това е яко. Оставиш нещо позитивно. Това е супер, наистина много ме радват такива неща. Тъй като това, което ще ни остане е точно връзките, които ние ще изградиме с тези хора и спомените, които имаме с тях, това е най-ценното нещо. Да, вие вече сте обвързани тези 30 човека. Да. Или там 32. Винаги ще ви държи това приключение. Абсолютно. И кажи за Биляна и Берке. Когато започна да става тази любовна история, не бяхте ли малко скептични? Бяхме. Аз даже, когато бяха първите синхрони, и ме питаха, аз викам, имат някаква симпатия, не исках да дам повече гласност на нещо, което не знам как точно ще се развие. И дали е някакъв флир, дали пред камерите малко повече, но имаше симпатии. Бързо станаха нещата. Определено имаше много привличане, което се усещаше при тях. Пазаха се. Имаше един период, в който ги виждах, че не са сигурни дали да показват, че имат толкова симпатии. На камера изглежда, че всичко се случило много бързо, но имаше някои дни, където се личеше, че има симпатии, но те са по-предпазливи. По едно време вече, като видяха, че няма нужда да са предпазливи, не бяха предпазливи, особено след пътешествието с лодката и картофите, тяхната връзка стана много. А те, според тебе, Беркет е най-близка. Според тебе, от какво са се притеснявали? От това, че Киро беше заявил първо някакъв интерес към нея или от това, че всички могат да кажат, вие сте двойка, влюбени? Със сигурност тази ситуацията с Киро имаше нещо странно. Обявява се това с Киро и после изведнъж ние сме във връзка. Какво се случва тук? Ние си говорихме някакви неща с тях и определено това изникна. Да. Като някакво притеснение. Как ще бъде прието в лагера. Прието в лагера е прието от хората, които гледат и нямат целият контекст на всичко, което се случва реално в лагер Глория. Вие в четворката не се ли притесняхте, че може всъщност Биляна да го играе, за да влезе в четворката? Притесняваме се. Тя си мина през теста. Какъв беше теста беше просто да си говори повече на индивидуални срещи с нас. Тя, между другото, сама го задействаше доста често, или пък аз като я видя във водата, отивам при нея, говоря си, разпитвам я, беше ми интересно. Така че мисля, че всеки от нас искаше да има някакъв допир с нея, да разбере стратегия, не е ли стратегия. Но бързо видяхме, че тя е много емоционален човек и че по-трудно ще играе такова нещо, по-скоро се отдава на емоциите си. Ти да видиш. Които са доста засилени вътре и резонно. Ние сме 50-50. Да, ние сме още на кантар дали вярваме. Чакаме да видим, гледаме да видим как се развие. На Берке си му вярваме от всяка, но за на Берке му вярваме. Разбирам ви, някой път нещата като изглеждат прекалено добре, знае. Ние се съмняваме, но пък никога нещата не изглеждат толкова добре и толкова зле, както са. Това е поговорката. Да. Да, ще разпитаме къде дойде Билянка, да видим дали ще ни убеди. Дали пък може пък тя да каже стратегия. Аз съм като... Може. Това много ще си скефа. Ако ни е фунала всички, ако ни е заблудила всички, ела. Да. Да, само Берке не знам дали ще си скефи на това нещо, ако го чуе. Да, ще видим какво ще каже Билянка.
Добре, за кой не сме го... за Миро Ючковски, когато се появиха така от нищото Да. двата киборга, вие нямахте проблем да ги вземете при вас. Не, много не изкефиха, между другото. Много искахме като хора, особено аз и Шериф, които доста често си говорихме за бизнес, за развитие. Двамата влезнаха като зрели мъже, които са развили бизнес, интересуват се, имаме много общи теми. Ние казахме колко ще е яко да имаме достъп до тези хора и да си обсъждаме някакви неща, които на нас са ни интересни, а не само спекулациите за тази игра. Ние определено искахме да опознаеме хората. И когато имаш хора с толкова интересен бекграунд, с толкова история по някакъв начин, нас това много така ни примамваше да тези хора да са по-близо до нас. Те и двамата май ви харесаха вашия лагер. Много. Повече. Да, мисля, че ни харесаха двамата. Защото сте приятелски, ама онзи имаше някакси нужда от тях и беше Да. Мисля, че взеха логичното... Ти ако дойдеш като човек, който е в нужда, вече телевизионно те виждат по различен начин и другите хора те виждат, така че това е по-логично. По-логично е, да. Хора с опит. Техните игри бяха доста жестоки. Много тежки. Нападахме ги, да. Много тежки. Много тежки, наистина. Нападахме ги. Добре, това, което беше притеснението на мимоланците, че не могат да ги схранят. Не ви ли минат? Вие без това вече спорите за храна, идва един 110 кг в терминатор. Да, ние затова се надявахме, че някой от тях може да отиде при нас. Може би ли мислихме, че може да се случи. Ние мислихме, честно казано, мислихме, че този лагер ще се разпадне доста често. Не минаваха тези, какво като се разпадне. Ние даже го планирахме. Сега като се разпадне, кой къде ще отиде. Някакси това беше винаги нещо, което много вероятно да се случи. И даже от началото бяхме казали, ние ще се радваме, даже преди да отмира и това, да вземем Бистра, въпреки че бяхме на най-големия лагер, което е трудно, но пък имахме и храна. И за Бистра и Майя сме обсъждали, ако те си търсят, бихме ли ги приютили. Както гледах последния епизод, най-вероятно ще да стане така. Алекс отива при номеролозите и всички други при вас. От това се притеснявахме и това не искахме да се случи. Тъй като ние там виждахме много гърла, които просто трябва да хваним без да дават много към това. Ние вече си имахме няколко маскота, така че нямахме нужда така да го видим. Пак нищо срещу тях като хора, казвам го абсолютно с усмивка. Тъй като те може да са много готини хора, но просто ние нямаше как да разшириме толкова нашият къмпингарски дух, да станем вече изцяло... Няма визи за всички. Няма визи за всички, да. Гледай, Веро, какви такива световни конфликти всъщност влизат в острова. Някакви такива теми като емигрантството, как може да влезе в едно реалити шоу, само защото е толкова отворено, че почти всичко позволява. Да, много добре направено. Наистина, много различни ситуации, гледни точки има, много различни конфликти, които се случват в ежедневието, се случваха там. Но то даже не трябваше да ги насилваш, просто нещата се случват. Но пак ми е интересно, се разпадне един лагер, какво се случва, като никой не ги иска. Защото те номеролозите казват, когато Алекс беше по тях, вие си мислите, че всеки ще ви вземе. Ние не ви искаме. Може и да се случва, така че предстои да видим евентуално, не знам. Ако не се случи, аз трябва Ники или Цецо, като ги видя някой път да ги питам, защото това трябва да е замислено като вариант. За втори сезон със сигурност ще го замислят. Да. Ние даже в началото, когато се разделяхме, имаше една теория, че може би е добра идея да се разделим две лагера. Но тя бързо отпадна. Защото Мимо май реши, че няма и саботира тази теория. Не мисля, че беше Мимо, но да, имаше... Направо нямаше логика. Мисля факта, че има 3 обособени зони, които за да ни е комфортно, е по-логично да сме на 3 зони, вместо да направим нов сценарий с... Щяха да ви позволят на това. Да. Щяха. Ще да е малко странно някакви неща да се реорганизират. Какво ще се случи? Ще да направим два, най-вероятно по някое време се сформира третия. Да, щяха да си изнесат някои хора. А той Мимо, знаеш, що не искаше да сте на 3. Защото не иска да спи до други хора. Това не му беше... Да, просто не иска да има много... Той да има някакъв такъв проблем, нали, с личното пространство и когато са много хора нагъчкани и него му е притеснено. Той това не искаше Ючковски, защото много голям и взима много място. Да, това го гледах, как наистина неговите коментари, как го гледа такъв. Нали, за Миро съм окей, ама много ще яде това момче. Много ще яде и тук вече знаем си кой къде да спи. Той си го има такъв проблем и така създаде лагер Мимо Гарсия и взе гимнастичките. Ами да, виж и при тях маскота взе
думата за Там името са по някакъв мнозинство. начин. Там са мнозинство. Да. Добре, към края на твоята игра, вие четиримата, тогава си пролича всъщност, че вие сте наистина само приятели, а не някаква зверски здрава коалиция, решила да потъпче всичко отпред, нали, пред тях, за да победи. Само, че имахте един финален разговор четиримата, което отначало Шериф, като го каза пак пред всички, така ги издразни. Да. И се отделихте. Тогава неразбрана ли остана цялата схема или Шериф ти каза: кажи ми дали да ти дам гривната, защото ако ти я дам да не вземеш да я дадеш на... На Марина. Какво остана Да. там? В смисъл... Ами, да, този разговор беше хванат, след това имаше още няколко разговора, нали, по-индивидуални. И не беше лесно решението, тъй като аз бях в ситуация, където хем ми се остава, хем искам да запаза тази, нали, знам, че Шериф иска да спаси мене, разбирам го това нещо. Аз по някакъв начин съм казал нещо, искам да се случи по този начин. И колкото повече се случваха разговорите в лагера, толкова повече осъзнавах, очевидно е как трябва да се наредат нещата вече, и аз ги усещах по начина и си го изговорих после с Шериф, така че нямаше изненада. нямаше, мисля, изненади за него. Да. И за останалата част на лагера, може би, но аз си му казах моите притеснения, моите желания, това, което ме е минало в главата, как, нали, аз това се видя, че съм, нали, на ръба бил вече, нали, да взема решението да се прибирам, и знам, че това ще е решението. Той искаше да ме даде мен гривната. Със сигурност, заради това, че сами ще му щупи главата. Не, мисля, със сигурност това му влияеше. Много му влияеше, тъй като ти си човека, който аз искам да остане. Ти си човек, който ми е по-близък. Ти си човек, който според мен има смисъл да остане. И от игра, гледна точка, искам да се дам гривната на теб. А защо по такъв начин решихте да е той ти го даде на теб, а ти на Марина, не просто той директно на Марина? Ами защото той да си устои на неговата дума. Така не изглежда и малко кофти за останалите трима, защото всичките други, това, което виждат, първо, че те бяха обещали, нали, Марина да остане, и второ, че те вече затвърждават, че те тримата ще се пазят винаги до края. Ако някой се е съмнявал от лагера, вече знае, че те винаги са едно. Ами те първо ще видим как това ще, нали, помогне или няма, дали да помогне на тройката. Вече звучи. Да. Ама чуй, тя Биляна е там. Четвърка. 3 плюс 1 е в 3 момента. плюс 1 е, да. 3 плюс 1 звучи по-добре, да. Така че да, риск е. Имаше го този риск. Така стекаха нещата. Виж сега, Шериф не е мислил тогава много стратегически, а е мислил по-скоро думата приятелската да бъде запазена. Това е въз всички други думи. Ема тя е запазена, след като те са разбрали и така или иначе трябва да го Обаче, направят. ако... Да, тогава Не е трябваше да запазена казвам. пред камера, но Не е запазена пред камера. това не би трябвало толкова да ти е от значение. Може да го направиш този разговор пред камера, ако толкова искаш да е Точно пред така, камера. всъщност можеш и да не пред си камера, да. предсакаш акциите за напред, защото те Да. често са имат по-ниски акции. Ами, както заради приятелите доказаха няколко пъти, не са да обмисляли чак толкова колко много дразнат другите, когато взимат някакви Така е, решения. смисъл, нещата се случват много бързо. Да. Въпреки, че, нали, искаме да стане по най-хубавия начин, нали, кое ще се заснеме, кое няма да се заснеме, нали, говориме някакви неща, ние си ги преживяваме, до последно, нали, взимаме някакво решение, но гледайки епизода вчера, мисля, че добре се получи. Да, много хубаво се получи. Аз се разчувствах от Достойно цялата излизане, ситуация, да. така че Емоционално мисля, че беше. готино, нали, ще видим те първа как ще се отрази това на лагера. Предполагам, че знаеш какво Така че герейте. Много интересно, както казва господин. Предполагам, че знаеш отговора, ама все пак, защото ми е интересно да го забавя. Според тебе, кой ще вземе твоето място до Берке сега в кухнята? Пазач на храната. Кой ще е Пазач на другия пазач? храната. Честно не се бях замислял. Не мисля, че ще е Шериф да си го върне, със сигурност. Някакъв шанс може би Биляна? Маринка. Пак да се Маринка върне към това нещо. Биляна е много мека за такова нещо. Тя няма да се Няма да се прави. възприеме добре. Нали, двамката, нали, да си такова. изобщо по-скоро няма да се задължително добре. трябва да е някой извън четворката. Жорката, примерно, той изглежда като добър четворката е. вариант. Мисля, че може би сега, нали, ако е тяхна стратегия, нали, ако по някакъв начин, нали, е възникнало повече напрежение, това, че сме си обсъждали някакви неща само от четворката, по-логично е Барке да вземе някой извън. Извън на четвърката, да. За да има сигурност, И че... Да. Да. Но тя е Биляна, няма да иска. Аз не мога да си я Не, представя. Биляна не Това мисля, тя толкова ще я не е... натовари Не мисля, че тя може да е много емоционална да приема такива по-отговорни в този контекст
управленчески, ако така мога да ги нареча някакви функции. Да. Кое е най-трудното на острова? Кое ти беше? И сега, да го погледнеш назад. Глад, мизерия, игри, слънце, хора. Социална игра. Спането много ме товареше. Ако е от физическа гледна точка, спането определено през нощта ми беше много трудно да се наспа както трябва. Въртиш се през цялото време, твърдо е, ядеш пясък, всичко ти е в пясък, лазите нещо, шумно е. Хората си мислят най-вероятно, че е тихичко и тъмничко. Не. Супер светло е и всички животни са активни през нощта. И реално тогава почват всички викове за размножаване и за глад от животните. Ние през деня викаме по-скоро за глад, не толкова за размножаване, а пък през нощта са животните, са те наред и е мега шумно. И реално ти се будиш през цялото време. Много е твърдо и те боли, доста нещата болят. Тесно ни е, защото се опитваме всички да се сместиме. Завали дъжд, няма как да не си мокър. И ти като не се наспиш и станеш след това и трябва да си на игри, трябва да си свеж. Нали, отнема някакво време да влезеш във форма. Но пък най-хубавата част е сутринта, като станеш, хубаво време, чуваш вълничките, виждаш морето, виждаш една прекрасна природа, един прекрасен остров и просто си се осъзнаваш къде си и си кажеш много яко. И по някакъв начин забравяш гадната нощ и се надяваш, че другата нощ ще най-да е по-добре. Да. Ма не. Ти си тръгваш хубав момент, защото вие там бяхте в сезона на тайфуните. Той малко се забави, нали, глобално затопляне всичко. Аз съм сигурен, че... Ами да, нямахме чак толкова. Мисля, имаше си дъжд. Доста често валеше, но нямаше нещо, което да... Добре беше, като за такова. Тайфуните, като почват на Филипините, сериозно мизерия. Няма да ги имаш тия сутрини. Така че да, най-вече това. Другото, което ми беше трудно, аз съм човек, който обича да е много активен. И някой път ме натоварваше, че имаше просто някакво правиш. В смисъл, има ситуации, просто се чудиш сега, окей, огън направих, такова, и нещо си търсиш активност. Нали, трябва да чакаш игрите, след това следващите игри, почва да се повтаря, нали, ежедневието. За мен това, като човек, който има някакво ADHD, очевидно, обича да е активен и да си запълва и да работи, и да спортува. Имаше го това нещо, че пропускам ли нещо, мога ли да правя нещо друго, докато съм тук. Имаше, такива ми се ми минаха през главата. Да, защото си свикнал в нормалния живот нон-стоп да трябва да запълваш всякакви. Честно казано, това беше от нещата, които като влизах, исках малко да се успокоя в тази посока, малко да олекна, да видя да се наслада. Не мисля, че успях. Това е едно от така личните цели, които имах, които не успях да ги постигна там. Да успокоя малко топката, да мога така да седна и по-дълго време да съм в такова състояние, където съм окей да не правя нищо. Аз медитирам и всичките неща, но това е 10 минути и след това съм пак. Дай, чоп. И с кеф е, че има хора, които успяват. Има хора, които обичат само да бездействат. Но исках да го постигна по някакъв начин баланс, но успях. Кажи с какво се занимаваш в реалния живот? Типичните неща, проституция, наркотици. Нормалното за реалните. До преди 6 месеца работих на 2 места. Управлявах една международна фирма в сферата на финансови технологии, където бях директор на фирмата и занимавах също така с доста така техническа част от към анализ на данни, machine learning, за как се казва на български това нещо. И след което реших изцяло да влезна вече в личния бизнес, да съм предприемач и заедно с Ами Хосни още миналата година даже създадохме фирма, която да подобрява здравето на хора, които имат доста заседнал начин на живот. Почваме с компании, но реално, както и вие най-вероятно, въпреки че не работите в компания, сте доста време седите. Най-много хора, не бургери, не алкохол, бил най-много хора стола, за съжаление. И е нещо, което виждаме като тенденция. Хората прекарат се повече време седнали. Това води много проблеми. И чрез приложение, и чрез различни игри, тип игри на нашите игри, сме създали, където да ангажираме хората по един забавен начин и да ги вкараме малко в форма от към движение. Не фитнес и да ходиш да блъскаш само тежести, а по-скоро общо движение.
и храната. Едно от нещата, които винаги е най-трудната част, тъй като е доста голяма част. Както видяхме на острова, има психологически фактор много голям. Как наистина да си подбираш храната, как да не преяждаш, как ти е скучно да не ядеш, защо ядеш по принцип. И се опитваме да го правим, не се опитваме, ние го правим, защото виждаме много готини резултати, които още повече ни кефи да продължаваме в тази посока. Приложението е една част, много голяма част, където хората чрез това приложение, което им подсеща да правят някакви неща и там виждат реално един списък с хора, които ето човек ходи повече от мен днеска, сега излизам, да го изпревара. И състезателният дух работи много. Има хора, които сме работили с компании, някои служители казват, ставам 2 часа по-рано да излезат да го бия. Трябва да съм на първо място и трябва да съм в първата десятка. Или пък моят отбор, много често го обвързваме с отборни цели, моят отбор трябва да е на първо място. А как се казва приложението? Health for Wealth се казва приложението. В момента изцяло работиме B2B, предлагаме го на компании, реално го правиме в общностите на компаниите, но тъй като има много запитвания и това да се ползва извън компании, в момента създаваме и наша общност, наша комюнити, където и крайни потребители ще могат да влязат вътре и да ползват функциите, тъй като те са игриви, полезни. Пример, може да си снимаш даже и питието, което пиеш и храната, анализира какво пиеш, какво ядеш и ти казва, окей, това от 1 до 100 е 75 като скор, така че е healthy. Как можеш да го направиш по-здравословно, ти обяснява какво можеш да направиш и също така ти показва колко калории има в него. Казва ти, това е банан с 3 яйца, това са ти толкова и толкова калории, толкова белтъчини. И по този начин ти си по-осъзнат колко ядеш, какво ядеш, колко калории, колко белтъчини и на база на това дава съвети какво може да подобриш приложението. И най-яката част хората просто обичат да си снимат храната и другите да виждат какво са яли. И това много ни помага този социален аспект. Ако отворя приложението, ще видите, на ден има по 23 снимки на храна от всички, от нашата комюнити, тъй като ето, тук що си сготвих това. И снимаш, то ти дава някакъв скор, дава ти го, но излиза в една стена, както във Фейсбук, където всеки е споделил къде се е разходил, какво е хапнал и хората се кефат, лайкват си, коментират си. Разбира се, най-готиното е да снимаш баницата, бургера, тъй като тогава почват закачки, но пък ние точно насърчаваме. Нали? Това не е лошо, за всичко има място в твоята диета, стига да го правиш осъзнато. И ние сме първите хора, които снимаме някои бухтички или бургер, точно да им покажем, че не е идеята да снимате само здравословните храни, да снимате всичко, което ядете, за да сте осъзнати реално какво консумирате през деня. Да, това е много яко. Особено така за B2B, то е някакво затворено, т.е. с различни групи си има. Ами да, представи си, че, пример, работиме с Kaufland и за техните служители създаваме, ще говоря в познати термини, техна Фейсбук група. Просто където само те има достъп, това всичко се случва в нашето приложение и те реално виждат само за техните служители нещата, може да биеш шефа си на крачки, после да минаваш през него и да го гледаш. Къста? Нещо днеска не си излиза от офиса. И по този начин те си само в тяхното. Има награди, които вкарваме, които те могат да си вземат. Всеки обича награди. Да, правим го да сме по-здрави, но когато има някаква награда, ти имаш още повече стимул. И това, което между другото видяхме, че супер много се ползва, не беше главната ни идея, беше по-скоро нещо вторично, е хората много се кефат на това, че може чрез приложението ни да засадиш дръвче. И реално ти трупаш точки, когато снимаш храната, като правиш, например, 8000 крачки, някои още неща, може да трупаш точки. С тези точки ти засаждаш дръвче и после ние го засаждаме наистина. Така че това е готиното и реално сега декември месец ни предстои едно голямо засаждане на дръвчета. А защо сте го измислили това? То на вас къде ви е плюса в това измислене, когато те направят 10 000 точки, ти засаждаш дърво? Те трябва да си окупат. Представи си, че имаш един магазин, където можеш да си вземеш награди или да засадиш с тези точки дръвче. И те се кефят, че правят нещо хубаво, което е за природата, тъй като environmental health е голяма част от това, което на вас къде ви е корисното в това? Аз това не мога да зацепя. В смисъл, за вас това подхранва много, когато те правят много точки. По този начин. За нас това се дава допълнителна ангажираност на хората и те се радват да ходят повече, да се грижат повече за здравето си, да трупат точки и да ги обменят в дръвчета. Да. И по този начин те правят нещо хубаво за природата и правят нещо хубаво за себе си. Става win-win. И даже за компанията е много хубаво, тъй като всяка една компания вече
има супер много регулации, не знам дали сте чували ESG, Environment, Social и Governance, където ги задължават даже нали, какъв е отпечатъка на компанията. И едни от нали, регулацията свързани колко са осъзнати служителите ви от към това какъв е отпечатъка, идват и на работа с транспорт, с кола, пеша. И рано ние по този начин помагаме на компаниите да правят хората по-осъзнати от към отпечатъка им и какво могат да направят да офсетнат, да изравнат този отпечатък, като засажат дръвчета. Да, е полезно и за компаниите. Трябва да направиш така група за островитяните. Това е идея, да, може. Кара и всичките и постовете там някъде и реклама да направиш на целия ап, че звучи много яко звучи. Ами забавно е, да, наистина. Ние говорихме с някаква компания го създадат, накрая аз почнах да създавам апа и толкова се зарибих в това да можеш да създаваш продукт, който наистина върши нещо и помага и се ползва. И имаме супер много неща, които още искаме да вкараме, които нали, виждаме, че има желание за тях от фидбека, който получаваме от компаниите, но идеята е да фокусираме върху някои неща, защото винаги имаш милион неща, които можеш да направиш и милион посоки, в които можеш да тръгнеш, но определено wellness сферата е нещо, което и двамата са сами, ние страст, ние пешени и вървим в тази посока и като работиме с компании, те просто са един перфектен механизъм да стигне това до хората, просто защото създават общност. Ти отначало, като тръгна да го говориш, аз буквално си представих коучинг, че вие просто обучавате хора онлайн, дистанционно изглежда, звучи много по-интересно. Много по-различно е, тъй като е селф-коучинг. Ние правиме и лекции, правиме и тимбилдинги, но това е вторичният продукт. По-скоро правичният продукт е те сами да станат по-осъзнати, като нали, ползват приложението, гледат видеята вътре, снимат храната си, гледат крачките, състезават се, може да предизвикам, например, сега ще ви вкарам вас, може вас двамата да ви предизвикам, че утре ще направя повече крачки от вас. И вие трябва да заложите по 50 койна, с гривните трябва да си ги заложите, нали, че нали, сте съгласни. И ако аз печеля, аз ви ги взимам. Да, точките идват винаги от друг човек, така ли? Ами ако ти предизвикаш двама, всеки от вас дава по 50 точки, например. И ако аз печеля, взимам всички точки. А ако не мога да предизвикам никой? Ако не можеш. Да, ако никой не иска да бъде предизвикан от мен. Или то не работи така. Пак май докато вървиш, ти пак си вървиш. Ти да, тъй като скараш, пак си скараш точки, после вече може допълнителни неща да правиш. А на мен най-интересното ми е това с изкуствен интелект. Значи, ако наистина снимаме доктор Вита, той може да хване калориите и всичко. То ще ви го покажа, да. Добре. А хамбургера, като го снимам, той как ще разбере изкуствен интелект всичко вътре, което съм сложил? OpenAI ползваме като модел за анализ на данните. Рано то пиксел по пиксел раздробява цялата снимка и тъй като е захранен с милиони и милиарди снимки, рано той много добре разпознае какво вижда на снимката. И той ти казва, виждам домати, кюфте, хлебче и такова. И даже ние сме добавили, тъй като, разбира се, AI някой път малко си измисля. Близък процент може да има разлика. Да, и може, ако мислиш, че, например, кюфтето ти не е 100 грама, е 200 грама, защото си поръчал, може да го едитнеш малко, но реално то ти свършва 90%, 95% и ти, ако се наложи, може да кажеш, не, това го няма, или пък има допълнително нещо, но не го снимах, но го изядох. Изядах и на приятелката ми половината бургер, която не се вижда на снимката. Или пък някакви калорични сосове, дето не се виждат. Точно. Открит под кюфтето. И готино, че така става забавно, то го снима, дава ти една основа и реално ти си го записваш в дневника ти на храна и то ти дава. Днеска си на база на твоята височина, тегло и цвят на очи, трябва да изядеш толкова калории и вече ти си изял за днеска половината, остава ти още толкова. Така че ти дава някаква осъзнатост докъде си за деня и колко ти остава. И рано това работи, просто защото повечето хора, като ги питаш какво ядеш, хапнах само едно нещо и после казах, да, едно красанче хапнах по пътя, после на сутринта ми дараха малко от една баничка и изведнъж ти виждаш, че рано не си изял едно ястие, си изял още 5 неща около това, просто не ги броиш. Аз днес съм само на 4 лъжици овес с малко мляко, ама гледай колко съм си. Той затова така да разучава за твоя. Масяшо ти са наям много бързо. Той буквално иска да го ползва и му трябва. Много добри въпроси, смисъл, наистина това е нещо, което е ново и по-различно и затова повечето хора се казват, коучинг, фитнес ли правите коучинг, повечето хора ни питат, ние не сме фитнес приложение, но далече сме даже от това. Даже в момента работим върху това да интегрираме функции, които ти включваш камерата на телефона, слагаш я там и трябва да правиш клякания пред камерата. AI анализира тялото ти брои колко клякания си направил, например за една минута. Предизвикателство, кой ще направи много клякания за една минута.
И всеки си застава пред неговата камера и после може да се състезавате и на това. Или пък просто като self-assessment. Ти да прецениш колко си фит. Може даже и за гъвкаво, за еластичност. AI вече толкова е напреднал към това да разпознае скелета ти и реално как се движиш, че има нали, много неща, които ние може да ползваме, които да помагат на един човек даже да си работи от вкъщи, да не иска да ходи на фитнес, да може да прави неща от към това да осъзнае къде е, което е първата крачка и после какво може да прави да го подобри. Да, а двама човека водят ли са компания? Ще ви вкараме в нашото комьюнити, много ясно. Ама ще видим, ако това беше много интересно. Вкарвай ни там. Да ви вкараме и вас. Да, ако направите на острова, да, вкарайте ни там. Това е много интересно. Успех една година от както сте. Ами приложението работи от нашото приложение, работи от април. Преди това ползвахме друго приложение, което не ни стигаха всички функции, искахме повече и затова от април пуснахме нашото приложение и в момента активно си работи това. Успех. Браво, благодаря. Добре. Успех звучи страшно някой, има потенциал много голям. Звучи много увлекателно, дори само на разговор звучи много увлекателно, си представям на жил. Още, смисъл, ние даже може да го сложим и на линк това. Ние ще го сложим, да, ако то е нали само за компания. То си е сега за компания, но предполагам, чакайте с 2 седмици за линка да го сложим. Да, не го слагам долу. Супер, да, мислиме, да. Трябва да минем през въпросите, някоя любима книга да кажеш твоя. Не последната прочета, ами най-любимата ти. Нещо, което да посъветваш публиката. Че се струва четенето. Аз много обичам да препоръчам на хората такива малки книжки и да супер. подарявам. Meditations на Марк Аврели е една книга, която е супер готина, е бърза и може да си я прочети всеки един човек, да я препрочита и даже някой път да се връщаш към нея. Неговите медитации ли ползваш? Стоицизъм, да, той е по-скоро. Да, много практики от стоицизма, които как да реагирам аз на ситуация, това за мен е нещо, което нали, действие, не е философията, нали, чистото философство. Аз много често съм казал за Марк Аврели, че това ми е едно от любимите пред него. Това е един от императорите, който спи на твърдо. Той просто маха леглото и казва, ще спа на твърдо, това много ме кеви. И доста негови мъдрости. Също аз го харесвам много него. Добре. Една друга книга се сетих. Може ли още една? Просто, може. защото един ден се пресетих и точно говорих с някой на Райан Холидей Ego is the Enemy. Егото е врага, предполагаме, преведено на български. Тази е идеална за мен. Да, много е силна. В смисъл, някой път ни казваме, нямам его или пък не ми е толкова голямо егото, но като прочетеш и видиш някои ситуации, където почва се замисляш. Може би тук егото ми беше по-голямо. Ама е огромно, аз затова трябва да я прочета. Много е хубаво. Мисля, че ще ти хареса. Той е много готино пише. Той е пак голям фен на стоицизма и мисля, че ще ти допадне. Егото е моя враг. Егото е моя враг, нали? Да. Не вземе обаче много да стоик да ми станеш ти тук, да се центрираш и да станеш смирен като него, че аз имам... нашия баланс ще отиде на кил. Аз по много параграфи съм стоик, но като цяло не е изцяло. Не е изцяло, да. Добре, така ще проверя. Някой филм? Филм. Аз съм страшен фен на филм. Много обичам да гледам филми. Кой ти е любимия филм? Нямам. Много хора ме питат какъв ти любимия филм. Кажи няколко любими. Разбирам те, аз да избереш, аз не мога. Окей, ще го кажа така. Когато съм на самолета и се качвам за 9-12 часа полет и ако намеря кръстника някъде, ще си го пусна. Няма значение. Супер е. И един път даже го направих. Имах 9 часов полет от Ню Йорк до Лондон, от Ню Йорк до Франкфурт, тройката. И като слезнах, направо говорих с италиански акцент. Това беше тежко. Все пак, когато някой каже, защото не си първия, когато някой каже кръстника, веднага питам първия или втория, кой ти е на по-любим? Първия си ми е най-любимия, но и трите са яки. В смисъл, наистина е филм, който можеш да го гледаш много пъти. Аз постоянно се колебая между едно и две. Три ми е по-надолу, но между едно и две много се колебая. Първият си е мега класическия, но и втория е много силен. С историята на Робърт Де Ниро като кръстника като млад, бащата като млад ми е много любим. Да. А той има и 4 между другото, ама той наскоро излезе и доста по-слаб. Не го борим. Не го борим, да. Продължение, не след не знам си колко години. Има един друг много силен такъв филм, който много хора се оказа, че не са го гледали. Meet Joe Black. Не знам дали сте го гледали. Как бе? Да срещам Джо Блек. Да, уникален филм. Но наскоро пак го прегледах и просто казах Да, Брат Пит беше Джо Блек. Много път съм го гледал даже. Антони Хопкинс беше. Да, Антони Хопкинс, Брат Пит просто за смъртта и... Силно много. Много силен. Той си е стар, затова не го знаят. Може би да, но уникален е. Даже на приятелката ми го бех препоръчал да гледа филми някъде докато пътувам и тя като ми се бари.
яка. Да, Много да. як филм. Силен Така е че много. много, много силен е. Много як. Добре, нещо друго имахме ли в тия въпроси? То там беше заигравката Death or Death на данъците и смъртта, нали? Там беше. Да, точно това беше. Всеки си Джобрек. изплаща данъка. Другото, което е, да кажеш някакви думи финални за който искаш за публиката, който искаш финално и после ще минем на един блиц набързо. Да, пожелай. Първо, има ли нещо, което не сме те попитали? Ами, да кажеш? цял ден днес говоря на някакви подобни Това теми, ме така че втръснало. малко ми се не прилива какво Да. не сме говорили, какво сме говорили. Тъй като съм тук, благодарение и покрай острова със сигурност, и вчера беше много емоционален ден за мен. Гледайки назад, наистина колко уникално преживяване, което много хора се притесняват да влязат, може би заради техни комплекси или какво си мислят хората за тях. Със сигурност и на мен тези, нали, по-скоро какво ще си мислят хората за мен и как ще ме покажат на камерата, ме притесняваше, когато влизам на такова предаване, но пък съм супер благодарен, че го направих и че, нали, продукцията и Ники и всички ми дараха възможност да вляза в такова приключение, тъй като това си остава за винаги. И е нещо, което, нали, не бих си го сложил в CV-то, как се казва, но пък определено където и да съм, ще говоря за него, тъй като докосва по един много различен начин. Личното CV е това. Личното CV със сигурност влиза в него. Силно ще е досадно вече някои хора, като им говоря за това прекалено често, тъй като правя препратките на острова така и се спирам. Но... Още ти пари, още е рано. Още ми С пари, времето но ще- да, това е единствено. Насърчавам повече хора да взимат повече рискове. Виждам, че живееме в общество, където риска се гледа като нещо лошо, както и, нали, мъж като маскалинити, как се казваше на български тази дума, мъжествеността. И се надявам, че това, което хората виждат, нали, в това предаване, показва един много добър баланс, един спортсменство, което мен много ми харесваше, че го има. Надявам се да се запази в играта Ще и след видим. като аз тръгна, но да, виждам определено, че има един недостиг на хора, които имат кураж, поемат риск и насърчавам се повече хора да го правят. Като, нали, риск, който аз поех по някакъв начин, излизайки от много по-стерилна среда, влизайки в много различна, определено си заслужава. Браво. Ева. Китайската зоня не сме я провели. Да, коя година си? 8-6. 8-6, не е януари, нали? Не, октомври. Добре. Да, той преди 10 дена има рожден ден. Ще държа. Да. На патерица. Тигър. О, това е много яко. Чакай сега. Огнен тигър. Огнен тигър, ти си знаеш. Да. Чакай Виж, да силно Жорката ми е казал и асценденти и такива неща, ако ме питате за такива неща, Не, просто ние знам. гледаме китайския винаги. Студентите да си ти пишат на лично, да ти проверят. Да. Тигъра Темпераментни с и кучето емоционални. много се връзват. Да. Темпераментни и емоционални. Когато си науми нещо, го действа до край. Ами видяхме го. 3 минути и 27 секунди. Да. Секундички, не случайно ми излезнаха. Имат много strong-willed personality, която много трудно да бъде променена. Добре. Да, fire. Знаеш си го, да. Огнен Не тигър. съм. Аз съм водно куче. Водно. Аз съм дървен дракон. Да. Или скален там. Сина ми е дракон, той. Добре, ами това беше от нас. Да, минаваме на Блица, сега който минаваме на обаче е Блица. в BTV+. А тук, subscribe, follow, follow е в Instagram. Subscribe към банка и кажете. И ти благодарим, че ни беше на гости. Аз ви благодаря. Много яко беше. Да, Това беше интересно. супер. Айде, чао. Чао.